Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Затова колко е висок залогът на предстоящите избори се видя снощи от референдума по БНТ. Освен че стана ясно, че изхвърляния от ВМРО Валери Симеонов ще се коалира с Марешки, широката публика на обществената телевизия едва сега видя незаконния строеж на Марешки във Варненската морска градина и хората си припомниха забравените от Симеонов закон за хазарта и релсата. Въпросът е, каква е границата на наглостта и продължността, която различни избиратели могат да понесат? Но има и други тежки важни въпроси. Дали принципите на демокрацията зависят от това кой къде живее? И как след фалшивите новини се появиха и фалшиви медии, госпожо Червенкова? Фалшиви медии? Какъв смисъл? Впряк! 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 Не, аз си мисля за тези двамата деца се обединили. И дето всъщност, както знаете, две нули не дават резултат различен от нула, така че това ще бъде. Защо го правят? С някаква жалка надежда, че може би нещо ще пробият. Защото аз видях видимото разочарование вчера на Симеонов, че е изоставен. А този му предложи. Ако някой друг му беше предложил, може би с него ще се коалира. Моя гостенка е Копринка Червенкова, с която освен за политика ще говорим и този пример. Колко медии ще припомнят думите запазени от интернет? Колко са тези, които ще говорят? Ето, припомненото в Твитър от Георги Ангелов. 2019-та, Марешки за Симеонов. Българският парламент не е трудово възпитателно училище за провалени вицепремиери. Симеонов за Марешки. Господ е дал устата на глупака, за да еде, не да приказва. 2021 година. Марешки и Симеонов. Обявяваме създаването на патриотична коалиция. Още за тестовете за медиите. Колко медии ще съобщат първото българско име, което се появи в международното разследване Open Lux, за което спомнете си в понеделник разказа пряко от Париж Атанас Чубанов. И така, първото име, което излезе, синът на конституционния съдия и бивш омбудсман Константин Пенчев е с 1,2 милиона лева в Люксембург и похарчени други 600 хиляди лева за имоти на престижни софийски улици. Това е доказано с документи от Люксембург на международното разследване, чието български партньор е било. Та така, с тестовете. Като говорим за телевизионни дебати, кошмарът на енергийната министърка Теменушка Петкова със сигурност е да бъде в едно студио с експерти, безспорни експерти, като Васко Начев, Христо Казанджиев или предшественика си Трайчо Трайков. Защото правителството Борисов 3 трябва да отговаря на неудобни въпроси за енергийната си политика, като върхът на айсберга е руският Турски поток 2, построен с близо 3 милиарда лева с кредит за сметка на всички български данъкоплатци. Но това е само част от неудобните въпроси. Например, без отговор е защо българската енергийна стратегия беше променена след подписването на договора с Газпром. Договор, който вижда се обслужва неговите интереси. Да не говорим за отговора на Теменушка Петкова, защото Турски поток 2 няма отклонение към общините в Северна България, Северо-Западна България. Затова след малко ще говоря с Христо Казанджиев от Българския минен и енергиен форум. Започна втората процедура по отстраняването на Тръмп от власт, въпреки че той вече не е президент на Съединените щати. Поводът е, разбира се, подстрегателството за нападението на Капитолия на 6 януари от симпатизанти на Тръмп. Спомнете си тези кадри, нали? Очаква се процедурата да бъде кратка, около седмица. Вероятно Тръмп ще бъде оправдан, като единствения залог, казах ви го вчера, е позиционирането на различните републиканци по отношение на бившия обитател на Белия дом. За хода на този своеобразен процес, който е повод за изводи за тръмпизма и за бъдещето му в една разделена страна, за това ще говоря пряко с Христофор Караджов, преподавател в Калифорнийския университет. Добър вечер, Фори! Добър ден за теб и на патерица. Честит рожден ден! А иначе има и невидими жертви от икономическата криза, предизвикана от корона епидемията, която вече продължава близо година.
Въпросите са как затварянето и след това възстановяването на работата на галериите се отрази на художниците, на техните доходи, на настроението им, на вдъхновението за работа. Затова ще говоря с Надя Розева, художничка, занимаваща се с културен менеджмент. Въпросът е дали през тези безкрайни месеци, дали интернет може да компенсира това, в което се намират творците? Добър вечер. Интернет може да компенсира до известна степен това, което казвате в състоянието на творците в момента, но от друга страна няма наистина по-добро представяне от живото представяне, така че галериите са основни в връщането на творците там, където те принадлежат. А как се чувстват? Защото можеш да си примерно актьор и независимо от настроението си да играеш, но за един художник, за скулптор... Доста хора говорят, тези, които показват редовно в галериите, наистина имат сериозен проблем, но според мен най-големия проблем е за тези, които нямат никаква възможност да показват изкуството си и да живеят от него. Много благодаря. С Надя Розева ще говорим много по-подробно. Две думи за времето сега. Новият градски SUV от Kia Stonic. Сега с отстъпка до 4400 лева. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. Две думи за времето сега на фона на тези кадри на живо от Нью-Йорк. С поздрав към всички, които гледате в чужбина денят на живо или на запис. Да кажа, че тази нощ в северо-западна България ще вали дъжд. Минималните температури ще бъдат между 5 и 10 градуса. Утре от запад на изток ще превалява дъжд, най-късно в източните райони. В западна България, още преди обяд обаче, вятърът ще се ориентира от северо-запад и с него ще нахлува студен въздух. Вечерта с понижението на температурите, дъждът по високите полета на западна България ще преминава в сняг, но бързо след това ще спре. Максималните температури утре между 13 и 18 градуса, в западните райони малко по-ниски, до виждане на Нью-Йорк. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. Ето сега за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. Впрочем, утре ще говорим за това с Стефан Димитров, защото казах ви, близо 1 милион са автомобилите в София. Една голяма част от тях са 20 годишни, но така или иначе днес на първо четене от парламента беше прието общините да могат да спират старите автомобили в тези зони на града, които са опасно замърсени. За всичко това ще говоря утре по това време с Стефан Димитров, основателя на airsofia.info.